Ело, здравейте на всички илюминати! Къде сте? Време е да направим втора серия на това ново начинание. И сега, темата ще вземем от вашите коментари. Предния път долу-горе разяснихме, що е това илюминат, какво ще представлява това цялото нещо. Благодаря ви на тия, които сте коментирали. Останалите направете го и вие, защото е много важно това. А освен всичко друго ще има и награди. Български хип-хоп аксесуари и албуми на дискове. И като казах албуми, мисля се хвана тук за предложението на... Само да го намеря. Между другото, Иво Михайлов е предложил нещо интересно, което ще го направим малко по-натам. И то най-вероятно точно с него, така че се готви, ако гледа Иво, ти си човека. Та, Илия Георгиев. Илия Георгиев предлага да си поговорим повече за албумите. Какво са те за артистите, имат ли смисъл и така нататък. Сега целият коментар го има, няма нужда да го изчитам, всеки може да го погледне в коментарите под първата серия. Аз ще си кажа моето мнение, без да искам да ангажирам абсолютно никой с него. Всеки може да се напише с какво е съгласен и с какво не е съгласен в следващите коментари, т.е. на това видео. Също така, нищо не пречи една тема да развием в няколко епизода. Дали ще са поредни, не обещавам, но не пречи една тема да я засегнем в няколко епизода, дори и с гост от тук нататък. Така, по същество, аз какво мисля за албумите. Напоследък се случва да съм го казвал няколко пъти в отделни предавания. А и не само, но приемаме, че не всеки е гледал и много хора е възможно да са го изпуснали. Надяваме се сега хората, които се интересуват от тая тема, да получат информацията, която бихме могли да дадем, а дали е тая, която търсят, те ще си кажат след това. Та, без много думи, аз какво мисля, един албум, не случайно много групи и артисти, като им погледнете дискографията, правят албуми всяка година тогава, когато са на върха. Просто някакси не върви да скочиш във влака, когато се движи най-бързо. Тоест от влака да скочиш. И то говорим през годините. Сега в днешно време малко по-различно, албуми са вадят, дето се казва, всеки месец. Доколко са албуми обаче е много спорно, тъй като навлизането на термини като микстейп, пакети и така нататък, малко преля границата, т.е. сляя, размия по-скоро. А отделно някои хора казват албум на 5 трака са правени на едно място, което пак е малко спорно, но ако всеки месец вадиш такъв тип албум, съм по-склонен да го приема, отколкото всеки месец да вадиш албум, така наречен, с по 30 парчета вътре, някакси на мен ми звучи невъзможно. И веднага обяснявам защо. За мен един албум е изложбата, ако можем да направим такова сравнение, на даден артист. Изложбата, която прави един художник, я готви много дълго време. Знаете, че някои картини в миналото са се рисували с години буквално. Това означава, че всяко произведение отлежава, или не всяко, но някой от тях. С албумите е нещо подобно. Албума е изложбата на душата на артиста, в нашия случай на рапъра, така да го кажем, като въобще не е задължено да е само негова. Т.е. битмейкъра също би могъл да направи също нещо. Ако са група, супер, ако не, колкото са артистите, толкова. За какво става дума? Един албум не би трябвало да е от до на една тема и в една гама, така да го наречем. Има една тема, която бих искал да засегна днеска, но тази я измести и това е темата за разделението. Разделението, умишленото разделение, разделя и владей, така популярния лав, така добре застъпен по нашите територии и така нататък. Ще го оставим за следващия път, но така тема ще има и много, много искам да я подкарам. Да, албума. Казвам го, защото някои хора правят албум от до в една тоналност, в едно звучение, на едни теми. За мен това не може да е албум. Албума трябва да разкрива душата. Твоята душа не е еднопосочна. В смисъл, ти гърмиш, нали, кефиш се, килиш се там, каквото правиш, но и страдаш, няма начин. Дори да не си го признаваш, като останеш сам, е така, като се погледнеш в огледалото.
не може да си кажеш, абе брат, вчера пак направи една и съща глупост като последните 3 години и как очакваш да се случи нещо различно? В един албум трябва да има, ако щеш, дълбока любовна песен, било то, защото в момента любовта ти гърми и ти я възпяваш, или защото страда и ти отново я възпяваш, за да спре да те тормози вътрешно. Песен за майката, това няма да спра да го повтарям, както направи Тупак. Примерно Тупак, че направи хитем ап, това не го направи по софт рапър след... Тя всъщност хитем ап е след Dear Mama, но да кажем в All Eyes On Me има Life Goes On, нали, такива по така наречените балади или бавни песни, не могат да направят един хард рапър, софт, мек, педал, както му викаме в днешно време. Никакъв шанс. Всяка дълбока смислена песен изисква бавно темпо, мелодия, пеене и така нататък. Това по никакъв начин не опровергава или не злепоставя другото ти амплуа. В смисъл, опитвам се да обясня, че в един албум може да имаш супер хардкор песен, която е на тема, която искаш да изкормиш света, защото не си съгласен с несправедливостите в него. И следващия момент да направиш една супер бавна песен. Всеки хардкор рапър, за който се сещаш в момента в историята, има такива песни. Пусни си, който се сечи. Обратно, песен за парти, нищо лошо. Ама целият ти албум да е само как гърмиш клуба, извиняй брат, това пак е някакъв микстейп моментен. Песен за рапа, окей, няма нищо лошо в това да покажеш скил. Да покажеш умения. Нали, аз искам чуждиците си имат логичен превод от България и можем да ги използваме тия думи. Да покажеш умения и ако темата трябва да е рап, никакъв проблем. Ама да имаш 10 трака рап за рапа, също не е албум. Разбираш ли? Това дори не показва толкова умения, отколкото безпомощност. Албума може да засегне всяка една тема, дори ако щеш и глобалното затопляне. Пуснете се Пържени маслини, албума им от 95-та година и вижте колко глобални теми са засегнати. И ако си го пуснеш днешно време и се абстрахираш от саунда, защото нямаме добър саунд запазен от ония времена, а и нали самата музика е морално устаряла, темите са брутално яки, разбирате ли? В смисъл, има вечни теми и когато ти успееш в един албум да вплетеш толкова много теми, това го прави албум, това прави изложбата такава, това прави някакси слушателя удовлетворен, че е посетил твоята изложба. Трудно мога да излъжеш отворен фен, отворен слушател, така да го кажем. Човек, който се е настроил да чуе ти какво му казваш и какво му изпращаш като заряд, ти не мога го излъжеш. В смисъл, колкото и да крещиш в един трак, той винаги ще усети, ако го лъжеш. В смисъл, ако крещиш, то трябва да направиш такъв трак, защото, примерно, Оник са модерни и ти ще направиш такъв трак. Да, обаче на теб не ти ходи, бе, брат. Ти можеш да направиш също агресивен трак по твой си начин, няма нужда от имитации. Хората усещат. Това искам да ви кажа. И една изложба, когато е измамна, се усеща. Във времето няма останали класики, които са така, сол, просто защото такъв е бил момента и всички са правили такива албуми и ти си направил същия. Няма такъв шанс. Освен това не можеш да продадеш толкова много копия, защото то просто няма стойност. Дали е важно да се правят албуми? За мен е изключително важно, задължително е. Колко често, вече това е друга тема, това е, артиста трябва да си го усети кога е готов за това. Пак ще ви дам пример с Ендо. Ендо почти на 40 години прави първия си солов албум. Може да е направил и 100 трака през годините, но първи солов албум той вади едва сега. И не вярвам, че го прави, защото видиш ли е модерно, ами не е модерно в момента да се вадят албуми. За мен той го вади, защото е усетил момента да извади много неща, но той ще си каже като дойде. Просто го давам за пример, защото за не усещам сега. И както виждате, често тук се представят албуми, което означава, че хората правят албуми. Вече всеки може да се каже дали има нужда да го изкара или просто защото някакси да има в дискографията си изваден албум. Самия албум показва дали е трябвало да бъде такъв или не. Също така всеки може да прецени доколко това е завършен продукт, доколко е мислен, доколко е концептуално окомплектован, ако щеш кой трак след кой следва. Това е една разходка емоционална, с изложбата е също, ти влизаш от тук, някакси по инерция, като се засилиш първия, втория, първа-втора експозиция, първа-втора картина, е така, докато влезеш като интро, нали,
ти ги виждаш, но още не си влязал така дълбоко да застанеш да се зарецаваш. Тук е също. Чуваш ги, аха, задържат те. Едно време с касетките беше така, силните тракове бяха в началото и в края. Защото като отиш в магазина, той ти я пуска, завърта я пуска ти и ти казва, взимаме ния взим. Това беше друго време. Сега вече не е така. Някакси пика идва по средата. Но пак казвам, всеки си решава. Някой може да изгърми в началото и в края и по средата да остави пълнежа. Всеки си решава. Колко трябва да бъдат траковете, всеки си решава. Дали трябва да е двоен диск, всеки си решава. Дали ще го дава на диск изобщо, всеки си решава. Един албум не е носител. Носител е платформа, всеки си решава. Така че албуми аз съм за да има, но съм за да се мислят, да се направят както трябва и да има смисъл да говорим за тях, да ги слушаме и да останат в историята. Всеки, който е съгласен или не е съгласен с това, коментарите са вашата зона, а човека подхвърлил тая тема получава диск на Trick Music Trick Tape 3. Нека да ни пише на стотинките на Юмрук, на Илю, на личната страница като съобщение, да се разберем как да го получи, това е. За сега толкова, до следващия път Illuminat е тук заради вас, така че задайте въпроси, слагайте теми, каквото искате. Вие сте на ход, аз съм Илю, вие бъдете себе си. Чао и до скоро.